колеги, село Брашляница, Плевенско, дата 19 ноември 2015 година, около 11 часа, температура около 12-13 градуса. Днес ще минем кошерите с оксалова киселина, захар, вода 1:1 и на 1 литър сироп 35 грама оксалова киселина. Прогнозата в следващите 2-3 дни е 16-17 до 20 градуса, което е хубаво, че пчелите ще могат да се облетят след обработката. Така, кошерите са отдолу на мрежа. Ето на мрежа. Магазините са отдолу под плодника. Дълбокото дъно и магазините правят една добра въздушна междина за отнемане на влагата от кълбото, брежестото дъно и за умъртвяване най-вече на постъпващия студен въздух в кошера. Така, тимоловите турбички днес ще ги махна. Ще оставя 2-3 кошера експериментално и след обработката с оксалова киселина на 2-3 от кошерите ще сложа бяла хартия намазнена с свинска мас и след 4-5 дни ще видим как е работата. Така, тук съвсем между раме, ето зад преградната, понеже е обърната 8, 40 мл оксалова. Така, 50, значи до 10. Така, и така лекичко си действаме. Прави впечатление, че кошерите, върху което кълбо имаше обърната пита, днес е махам обърнатата пита, са в доста добро така състояние. Доста повече пчели имат. Ясно е защо. Още 5 мл. Така, готово. 40 мл поставихме. Много е важно да се спазва дозировката. Сега слагаме фолиото. Понеже дъното е на мрежа, няма нужда, поне така от практиката съм преценил за себе си, няма нужда да се загъва от задния край 1-2 см да излиза влагата. Това ще си пада директно долу. Така, слагаме наставката. Отгоре ВЛПП, може фибран, студиоплан, но тази година с ВЛПП ще работи. Така, и слагаме, тук ако имаме хранилки, нещо, да ги поберем и капак. Това е, колеги, всичко добро, успех!